за ежедневието ни, за училище. Наскоро посрещнахме празника на нашето училище, така че миналата седмица имаше доста събития, срещи, викторини, франкофония, така че ще имаме много неща да обсъдим. И намалени часове. И намалени часове. Да, ще обсъдим матурите, профилите и може би ще направим една рекламна езикова за бъдещите зайци. Като стана въпрос за реклама за бъдещите зайци, мисля, че трябва да покажем вестника ни. Това е най-новото ни издание на вестника, училищния вестник. Четвърти брой на същото. Който тази година възобнови работата си. Този вестник всъщност имаше голяма символика, аз не знам дали ви казах. Обаче това е четвъртия брой и искахме да го издадем на 24.4.24 година и е четвъртия брой. В него може да намерите различни неща, освен химна на гимназията, който всички зайци трябва да знаят. Имаме различните клубове, празници и мисля, че направихме много добър брой, с който да представим училището, разбира се и нашата забавна страница. Чудо нещо за нашия екип е, че всъщност всички сме част от журналистическата работилница. Най-дейните, но все пак. Между другото не знаех, че всичко е различно спорт. Тя го забелязах. И в крайна сметка го издадахме на 25. Не можем да го издадем на времето. Да, иначе сега малко езикова го получиха, ще имате изненада в понеделник на бюрото. На бюрото на Ако влезете в езиковата, очаквайте да участвате в един от тези клубове и също и за вестника. Както и в подкаста. Както и в подкаста, трябва да се предаде щафета. Да, другата година. Да, сме 12 клас, ще направим един кастинг, ще ви обучим мили зайци. Тъй, че ако някой има такива интереси, филми, работи, тук е място. Да, ми кажа. Всякакви хора търсим, отворени за си. Тук има рубрика клуб. Има още поне 3 още. Жълто има и гейминг клуб. Има и гейминг клуб. Да, аз съм част от гейминг клуба със Емилия. Който се ръководи с американски. Ама пак ще има, значи това е гейминг клуба. А те какво играха там? Жига? Не, вижте, има компютърен клуб, който имаме отбор на Лига влежа в физиката, който само мисля, че вече не функционира. Имах един приятел, който ходих на състезание в София. Имаме дарени от около 28 компютъра някъде, които не знам на къде са. Това е нещо, за което трябва да се информираме и да ги информираме. Мисля, че отбора вече не действа, но иначе с нашата стажантка от Америка, Емили, с нашия клас направихме гейминг клуб, в който играем на настолни игри. И не знам дали същата стажантка, която ще дойде другата година или по-другата година, не знам дали тя ще отворя към такива неща. Но сега година стажантките правят кофе. Да, не знам. Аз си мисля, че те са го измислили. Обаче явно е нещо, което Фулбрайт като цяло се е измислил. Да, мисля, че нещо, което се изисква от тях да го... Да, но имам наблюдение, че всяка стажантка, не, то всъщност е доброволка. Всяка една, която дойде, си добавя нещо, обаче запазва предишната дейност. Така че това е прекрасно. Откъде че имаш си ходи другата година? Ние всъщност в Ловдив има едно момиче, което остана втора година, така че... Ами първи тия испанските ми ще разказа, че могат да седат до 5 години и учителя на Варна е вече 5-та година. 5 години? Да. Толкова имат право. Ако влезете в езиковата, ще имате шанс да разговаряте с някой нативен говорител на даден език. Нативен говорител. Например, до година ние по принцип винаги сме имали немски говорящи, от Германия, германци и германки. Тази година нямаме... Аз я пропуснахме, но ще дойде. Не знаеш със сигурност. Само печат. Но се надяваме да имаме, защото е много хубаво и е от голяма помощ за немската диплома. Но в крайна сметка не само немските паралелки до година ще имат и Еразъм. Така че... Немските паралелки? Немските паралелки. И нашите паралелки, защото са втора. Испански. Те ще привилегировани. Как бе? Моля да са... Еразъм не ще идват от Германия. Не трябва да ги... Няма Еразъм. Точното не е Еразъм. Ще имаме партньорско училище, с което да можем да направим обмяна на ученици. Но всичко това е нещо, което... Нямате ли го сега? Дали се изпращат някои ученици, а той по-руски? В Германия, да, но ето, виждате, в езикова гимназия да сте имате много отворени врати към света.
може да се говорят с доброволката, както те са немски и английски от 11 клас, вече има часове с. Всъщност от 10 вече, преди беше само 11 и 12 клас. В момента и 10 клас имат съвсем но е само по един час. Което е много хубаво. Честно казвам, аз в тези часове съм научила много повече за американската история като цяло и традиции и култура, да. Отколкото ако ми сложат един празен учебник и ми кажат, не празен, но един голям учебник и ми кажат, че ти си там да научиш. Като заговорихме за нашия брой, имаме рубрика празници, традицията повелява. Не е лошо да споменем фашинга, немския карнавал, нашата така любима франкофония, която тази година беше дори още по-успешна, защото и пишна, защото ще да бъде сигурно 2 часа и половина. На 2 франкофонии, защото поради COVID нещата бяха замразени и нямаше франкофония. Да, за нас малко така забавихме нещата. Много ми хареса тази година. Имаше страшно много скетчове, според мен даже беше доста препълнен сценарий. Беше обаче, имаше скетчове, които бяха изключително добри измислени. И самата игра беше уникална. Аз Ева им прави момичета. Момичета, които изграеха, и момчетата също, обаче момичета имаше една постановка. Изключително ми хареса, не знам как се казваха. Добре, за Кати и за... За Кати и Кадина. За принцеса нещо ставаше въпрос, обаче. Да, за... Най-късно. За спящата красавица и Снежанка беше... Не знам. Те бяха просто уникални. Врачката и тяхното не можа да го гледам, защото се тръгнах. А с този всъщност диалог, Кой? с това този техен скетч, даже не мога да го нарека скетч, защото те са участвали, мисля, че в Бест на националния. Да, това дулото им. И сега гледаш бъркаме и говоря някакви. Галини. Ти накрая направо му разписа своя Рамштайн. Това беше черешката на тортата на целия... Рамштайн беше добре. Обаче Търновската седмица на електрическа китара, майко. За първи път, аз от много години, как съм влязъл в езиковата, както така по-насериозно станах нещата с музиката, искам да изсвирят нещо с група и понеже имам един приятел от 12 клас, който свърши на барабани, с които също сме били заедно в група, успяхме да съчинем нещото, че за франкофония за 2024 година да изсвирим накрая Рамштайн. И понеже аз съм така малко странно развита личност, обичам и да уча хора на китара и си мислех, че ще е много яко да завършим цялото нещо с едно хоро. И с много репетиции станаха нещата, даже това с хорото малко в последния момент греших нещо. Много добре се Един фал, който стана е, че нашата вокалистка, която трябваше да пее с нас на Рамштайн и Търновска царица, се разболя същия ден на концерта и аз трябваше да заместя на Рамштайн, обаче съм много сигурен в моите певческа ми. Беше прекрасно. Едно нещо, което аз не считам за прекрасно, имам го във вестника, но аз просто няма да спра да говоря за тази снимка, за ето тази снимка, на която Галина на преден фон. Кажи на камерата, не знам да се гледа, тя после ще се монтира на цяло. Ще бъде монтирана. Метрополя го беше снимала? Мисля, че да. И просто снимката е най-великата снимка, правена в историята на франкофония сигурно. Да. Защото е тези снимки, които не са нагласени и просто не може да се опише с думи. Имаме снимки, да го покажа, и от нашия скетч, който беше също доста успешен. Да се похвалим, беше авторски. И слушаха за някои неща. Например, велето да дърпа зелен за краката. Историята беше всички литературни герои от различните страни да се съберат и обзето да разнищват едно убийство, което е на Хендел. Аз и Велито бяхме Шерлок и Уотсън и обзето се случи това. Беше много интересно, особено Байганю и Анна Каренина даваха шишените водка, какво ли не правиха. Между другото,
Поздравление на сценариста, който е зад камерата и там. Да. Друго нещо, което трябва да ви покажа снимки, защото не са за изпускане, е фашинга. За тези, които не знаят, в нашата гимназия преди се е отбелязва фашинга, това е немския карнавал, преди постите, преди Сензак вестник, мисля, че. Заради COVID отново... Това не е ли тяхната версия на Сензак? Честно изказвам. Не съм много сигурна. Знам, че е преди постите или прекъсва един вид постите, може да идеш да пиеш всичко. Макар че ние много по-късно празнуваме, обаче това е друга тема. Но със сигурност не е гей парад. Да, както много хора казват, че това е гей парад. Да, не е гей парад, може би хората са били в шок, защото доста години поради COVID не е имало такова нещо. И тази година гимназията отново пое инициативата, като ученици дори не само от немски паралелки, идеята беше да участват ученици от немски паралелки от 8 до 12 клас. Тази година участваха и не само немски говорящи ученици от нашата гимназия. Всички просто беше голяма атракция и хората това може би не са свикнали да го виждат като инициатива и не са виждали нещо подобно или поне нещо. Карнавал така освен да минавате и като дефиле, не е имало. И това е така. Защото не очаквах да е толкова забавно. Аз обляках се заветно, сложих се там една дядема, ушички си бях взела. Обаче, Виктор, убил с неговия костюм. Аз толкова цяла седмица се подготвям за този фашинг. Костюми ми бях, да. Искам, не знам защо да са, обаче, това съм аз. Не се притеснява. Това съм тук. Това е господин фотограф, по-немски. Той е, не знам, бъркаме професията на Това Цвети. Да, Цвети. Нейният костюм, общо беше каквото намерихме в кабинета. Намери една плюшена пеперуда, която беше като, аз ще я сложа и тук на работа. И общо аз се бях снимала, освен фараон да беше, какво беше? Нещо седно между души, там, да, фараон. И да отбележа, че беше с джапанки чорапи. На майка ми. На майка ми. Това е много. Искам, между другото, да кажа колко съм приятно изненадана от вашия клас немски, английски днес. Защото много хора от вашия клас, английски, немски, съжалявам, защото много хора бяха поели инициатива. Имате прекрасна снимка с госпожа Чуинова, която просто сте прекрасни. Не, просто фотографа не. Просто фотограф е прекрасен. Да, и ние също сте прекрасни. Ние снимахме като личен фотограф. Може да да си представя. И тя нещо като шиит на тебе ти поддържава явно. Явно. Искам да се върна на франкофонията, като сега докато сетих за фашинга, че тази година много немско дойде цялото нещо. Франкофонията, немската реч дойде, мисля, че припомня много и на мен, тъй като аз уча с първи език испански. Трябваше в скетча да съм германче. И после трябваше да пея на немски, което беше много трудно за мен. Но между другото аз много се различавам, защото всичко ти се разбираше и дори някои думи да ги изговаряше по странен начин. Често казвам, ги изговаряше много добре за човек, който изобщо не разбира немски. Много диалекти, ще кажа. Германия, да. Така че... От две села на 10 км едно от друго, в едното село може да говорят на един немски, на другия въобще не могат да се разберат помежду си. Особено в Южна Германия. Страшно много диалекти. Къде просто един истински германец. Да, това е по-южната част там, на Германия. Истински полиглота. Мисля, че другата година трябва да наблегнем повече на другите езици. Аз не знам, ти каза ли коя песенка? Зоне. Зоне ми. Да. Аз мисля, че се чете Сони. Зони. Се чете за. Да, мразя немски. майката беше Гретел и беше като Зори. Да, аз казвам Зори вместо Сори. Има и Диана Каренина Мадам Бовари беше играна от Зори. И аз всеки път, когато да казвам Сори, си мислих, че бях като сега къмния ли, какво правя, всичко беше наред. Тукам цюрюк. Да, истински полиглот. Аз между другото се притеснявам преди да излезем, защото трябваше да говоря на английски пред такава голяма публика и по едно време излизам и въобще не ми покажи, ми беше много забавно. И
с Майто аз се арестувам и излизам от сцената. На мен ми беше тъпо, че излизам от сцената. Само наши хората няма. Да, така Умрах първите 2 секунди и трябваше после да се мъста. да, той буквално се стоеше. Аз много се притеснявам. Аз не се притеснявам толкова, колкото в миналата година, защото миналата година трябваше да играя французойка. Имах така по-малка роля от тази годишната, но много се притеснявах. Имах точно 2 думи. Обаче аз излизам и треперя и не мога да си кажа думите като хората, но тук горе-долу тази година казах, ще поправя тази грешка. И като излязох, пак треперих, обаче този път беше някакси ходеше повече на ролята, тъй като трябваше да съм изплашена, ужасена, в същото време да съм супер тъжна, защото брат ми е умрял. Да. Назад в сцената имаше много използване на руш. Да, и на някои снимки магията тук е цялата червена. Да. Всъщност е много странно, че ние с Магията постоянно излизаме на сцена покрай народните танци и концерти, но когато трябва да излизаме да играем нещо, да рецитираме, някаква сценка такова, много се притесняваме. Точно тъй. Цяло повече внимание има това върху един човек, докато там на танците сте повече хора. То и аз играя танци, обаче... Само майка ти, баба ти. Да, като цяло, да. Тук имаме едно видео от самия нашия скетч. Искате ли да го видим? Да направим една оценка на... Оценка, май. Да, ето тук. Отколкото Не пускай звука, може ще да, ето тук прескачам Галин. Да. На мен много ми харесва колко Зори беше вживяна в ролята. Аз бях, мислех си, че тя всеки момент ще пусне някаква сълза. Да. Тя може да байганите на много... О, Митко. Да. На него не се много се смеха. Нещо, което не се знаеше, че всъщност аз му взех химикала, тъй като не може да се намеря химикал да пиша, и той реквизита му беше моята очна линия. Да, ето тук, отзад качето да бъгне. Искам да кажа, че добре, че Долито ми сложи шапката отгоре, не шанс да Ще ти почна много по-плаващо за германия. Излезе на сцената. Точно изпадна Германия. Ти си падна в Германия, да. Ето тук много се подигравам, защото тя е като... Да. Според мен наистина... Я покажи снимката с Долито и Долито на дърба. Да. Се разпрашвам, да не голям това. Искам после да я монтира. Добре, ще Тази тук е уникална. Направо към него. Да, уникална. Иване, какво се случва с Магарито? Да, Магарито беше забравен. Магарито беше на земята и няма как да се наведе да го взема и трябваше да я импровизирам. Но това е професионализъм. Да. Да ни е хубаво говоря, фашен и машин, ние сме езикова гимназия, да говорим малко сериозно. Езиката е сме сериозно. Много неща, които предстоят за 10 и за 12 клас. Като например профилите. Искам да разграничим, понеже какво са профили, какво се различават езиковата и другите училища. Езиковата е принцип профилирани гимназии, а другите са професионални. Означава, че професионалните гимназии са държавни училища, а езиковата принцип са общински. Означава, че ние като завършим физиката не излизаме с работа. И за отиваме на властите, но другите отиват да работят в кафе. Сметка на това е излизане с език и ниво. Примерно немски профили им дават безплатна възможност да се възползват от сертификат да получат за немско ниво. За ниво C1. Ниво C1. Това е също най-високо ниво. Като тази Deutsche Sprachdiplom, т.е. немската диплома, всъщност е голяма привилегия. Да имаш такава диплома е голяма привилегия и всъщност ако решите да кандидатствате в чужбина, в Германия, в Австрия, една такава диплома ви дава голямо предимство пред един друг човек с DAF. И автоматично я признават, тя въжи доста време. Да, мисля, че няма давно също. Май даже няма давно, цял живот да въжи тая. Тоест, ще се извинявам за израза, обаче ако тук завършите с немски, сте една глава напред пред един гастарбайтер. Да. Накратко. Същото се въжи и за английски език. Да, имате възможност да получите сертификат, дали B2, дали C1,
просто има допълнителни групи занимания по интереси. Да, и изпита се провежда Тук, да. Да. Наскоро наскоро, колко скоро в средата беше, не знам кога ще се излъчи този епизод. Скоро. Да, дойде испанския посланник в България, за да открият официална табела за такова малка езикова, която означава, че нашата БГПЗ за Харискана езикова гимназия е официално едно от 17-те двуезични училища в България. Да, 17 само що. обяснете ми какво значи двуезично. Не съм още запознат с какви възможности ни се отварят на нас испанските паралелки, но дано нещо да засяга и сертификата. Наистина... Имате ли възможност да получите сертификати? Да, по принцип. Да, аз май месец съм на сертификата, но той се плаща. Да, То и на английски се плаща. повече подготовката е безплатна, но се плаща. Но сега с този договор, който се подписа между Испанското министерство на образованието и нашето училище, не знам точно какви допълнителни възможности и много бързо станаха нещата, не съм имал време да го позмисля. Да, много бързо станаха нещата. Но може да потърсите и вие, нали, ако се интересувате, но испанските преводи са супер. Имаме много добри учители. Аз го знам и Да, но ме чувал малко с това. Испански театър. Цяла всяка година. Испански театър беше допълнително. от тази година, което също е в вестника. Но да се върнем сега на профилите. Да, нека ни За свършим 10 повече. клас да довърши Ма нека първо да обясним всъщност как заработят нещата, защото в някои училища не е така. Ако сте от иконом, нали, ако сте се насочили към иконом, ТОХ, електро или други училища, има и специалности, които ще си ги карате вие до 12 класа, после се излезете с тях. Тук в езиковата... Да, избира си математика, информатика, език. Но след 10 клас. Не, пак си... Не. Още В началото, да. В езикова нещата работят така. Да, значи... 8 клас започвате с 20 часа, по първия апелираш предмет. Значи имате два, да, в 8 клас имате един профил, задължително това е първия език. Да. След което в 9 клас идват така наречените разказвателни предмети и втория език. Имате 2 часа. Втория език е втория профил. Да. И След ако което завършите също 10 е- клас, ако успеете да го завършите. Сега. Ние тук сме езиков. Езиковата е как да ви Ще успее да го завърши. 10 клас, втория апелираш предмет, а втория език става 4 часа, ако не се лъжа. Да, в 10 клас, да, 4 часа. Повече, да. Според мен са ли 6? Не, мисля, че е 4. Така както и да е. Да. Втория език. Може. Втория, да. Втория. Първият става 5 общо. 6. Завършите 10 клас, идва края на всички предмети като физика, биология. Да, всички разказвателни. Всички разказвателни, история, география, освен Но за сметка на това се увеличава всички езици, като профил. Не знам колко часа става да получиш. Доста повече, честно казвам, в 11-12 клас се набляга на първите два езика, на двата езика, подготовката за матурата в 12 клас по български език и на профила. И на почивката. Да, имате време наистина за клубовете, които можете да видите във вестника. Не всички профили имат време, някои нямат. Математика или биология. Да. Искаме да ви предупредим за нещо, защото не по всички предмети се сформира профил. В физиковата тенденцията е винаги да има история, биология, математика, Математика не е винаги. Математика не е винаги и информационни. Мисля, че за първи път имаме информационни. Философия също така. История, философия и география са най-предпочитаните, даже тази година по география на цели две паралелки. Да, но може би нещо, което е наистина важно да споменем, е кариерното ориентиране. Това е много важен въпрос, който трябва да се Само защото... искам да спомена, че ако сте се насочили към медицина, трябва да очаквате, че профил химия няма да има. Много трудно се сформира, така че биологията... Това не значи, че не трябва да опитаме, това не значи, че трябва да опитаме. Чакай малко. Да, аз съм профил биология. И по принцип моите намерения са да уча медицина. Аз съм профил биология, учим там постоянно, да. Защото в понеделник и сряда си имаме
2 и 3 часа, които са напълно достатъчно да са за подготовката по конспекта и не само по конспекта, но имаме и допълнителни неща, които учим, които са за, ако искаме да караме матура по биология. Напълно е достатъчно да се караме тези часове за конспекта, който ни трябва за кандидат-студентските изпити, като нали, се вземам часове, аз ходя на уроци по химия, за да може да се вземам часовете, които не ги вземам в училище, които ми трябва за конспекта. И напълно е възможно, не само възможно, то е предостатъчно да отидеш и да влезеш в университета, който искаш като цяло. Да, медицинска университет. точно това исках да кажа, че е много важно да сте кариерно ориентирани в такава посока, че всъщност нашата образователна система е така построена, че с тези профили изместваме решението какво искаме да работим вместо в 12, в 10 клас, което има своите плюсове и своите минуси, но за 10-класник може би е една идея по-трудно да избере все още на къде иска да се насочи, но ако някой се е насочил и знае със сигурност, че иска да става лекар, профилология е правилно място. Точно това е важно, да се запитаме, когато сме 10 клас, още преди това, какво искаме да правим, когато пораснем, какво искаме да станем, когато пораснем, за да можем да изберем правилния профил. Разбира се, нали, дори ако първо съм избрала профил философия, реша да кандидатствам нещо с бизнес, е окей, нали? Не е чудо голямо, но профилът е един трамплин към успеха за това да изберем правилната професия, да сме успешни в тази професия и да имаме широк обхват от знания. Например, профил математика. Профил България, сега искам да довърша, че имаме много примери за хора, които са завършили езикова и са фармацевти, ветеринари, хирурзи, познавам вече, които са излезли от езикова гимназия. И просто е достатъчно. Да. Така е. Езикът е за само успешни хора. По принцип, да. Рафаел. Ако не сте гледали, имаме видео и с него. Той разказва за своята експедиция до Антарктида. Много интересно. Аз съм за звука, но разбрах малко. Не сте го харесали този звук. Имаме още на какво да работим, все пак сме още млади и зелени. Искам да ви кажа, че 2 часа съм се опитал да ги нагласям тези стойки, понеже за първи път сме тук малко така. Ако има нещо на звука, той е виновен, извинява се. Само още нещо. Да. Аз езикова, когато я завърша, ще изляза с сертификат по немски. Да, знания, с които да се направи кандидат-студентски изпит. Евентуално. Матурата по български език и Евентуално. и допълнителен сертификат по английски. Евентуално. Аз ще се успех. Относно профилите се избират на базата на това колко желаящи има, така че ако има повече от 12-13 желаящи за профил в имейл, ще се сформират да не казахме, не уточнихме кои са профилите. Защото се подразбира разказвателните предмети. Да, просто не всички се формират. Информационни. Няма информационни. Няма физическо. Има информационни. Информационни. Да, той винаги изброи география. Но нека да напишем. искате ли да разкажете малко за вашата борба за математика? Да, нашата борба беше огромна. Значи, аз бях решила да влезам в профил математика без никакво съмнение, но майката беше решила да влезе в профил философия, а за профил математика естествено хората не стигаха. И аз трябваше да я разобеждавам 2 месеца да запиша профил математика и в крайна сметка успях. Това изобщо не е вярно. Човека, който ме разбуди, беше госпожа Румяна Димитрова. Добре, не ти гузата и аз малко приписвам към... Да, но всъщност беше голяма така борба, защото ни трябваха 10 човека или колко ни трябваха, за да съберем профил. Да. А ние последно нямахме хора, лятната ваканция, хората отиваха да попълват на нови декларации, да сменят профили. Аз на един от последните учебни дни отидох да се сменя профила, защото просто реших, че математиката ще
математиката ще ме зове, математиката ще е моето нещо и честно да ви кажа, аз не съжалявам. Ами какво си давате там? Честно казано, не е толкова зле, колкото някои хора го представят. Честно казано, аз съм доволна от подготовката, която имам. Всъщност да държиш матура по профил математика си е висока топка, защото мисля, че тя е по-трудна от самия кандидат студентски изпит. Да, но може да получиш, без да ходиш на уроци, може да получиш съвсем добра подготовка за да си вземеш матурата успешно. Често казано, не знам, според мен даже нашия профил е по-лесен от този от биологията. Математиката е хубава, когато я разбираш, е забавно и често казано развива мисловния процес, логиката, да. Често казано е доста полезно дори да не кандидатстваш по-нататък с математика. Според мен, ако не знаеш какво искаш като профил, ако избереш математика, никога няма да сбъркаш, защото математиката е буквално във всичко. В смисъл, това са просто едни знания, които ще надградиш и ще ти трябва така или иначе. Да. Тук Женя е изкарала какви професии може да постигне малко, нали, всеки профил. Математика има счетоводство, финанси, банково дело, статистика. Всичко с числа. Учител по математика, бизнес, програмиране, всичко. А за профил история, ние тук с Гърна стоим и се слушаме. Може да станем историк, учител по история, съответно, журналист, писател, юрист, работник в музей и гид, професор, както за всяка една специалност. Библиотекар, защото си е интересното. Не знаех. Но да, аз лично искам да следвам право и за това е добре. Също да добавя, че с профил история и историческо образование в някой университет може да станете и дан-съдия. Дан-съдия. Да, Галин иска да стане дан-съдия. Не искам, аз искам да стана много неща, но накрая ще се остана вкъщи. Това е друг проблем на нашето поколение, че може би имаме твърде голям избор и не можем да изберем. Може би затова е добре, че имаме тези профили, защото нямаме в 11-12 клас по 10 разказателни предмета, а се съсредоточаваме върху само един, в който да специализираме. И като имаме по-малко избор, е по-лесно. Нека да минем само накратко от всички профили, какви са възможните професии след това? Сега, биология, лекар, микробиолог, стоматолог, медицинска козметика, учител по биология. No way! Защо? Медицинската козметика се учи по-малко, отколкото медицината като цяло и фармация. Медицината и фармацията са 5 години. Ветеринар не трябва да могат да стана с профил биология. Да, ветеринар също, да, просто не е написано тук. Медицинска козметика, мисля, че се учише към 2-3 години, но е изключително професия, която се търси много. Братовчетка ми е медицинска, учише към медицинска козметика, в момента е козметик и... добре си. И давайте нататък с история. Какво може да ви казах? Вие казахте, да, математика. Добре. География, разбира се, географ, метеоролог. Учител по география, етолог, даже икономист или родство приятели. Някой казва, като преди да снимаме, трябва да защото трябва просто да го кажа, че някой ми беше казал, че както сме седнали така на това диванче, в нашата нова стая, в малката езикова, приличаме на приятели, но липсва един човек. Той зад камерата. Сега сме 6 на 6, 3 на 3. 3 на 3, 6 човека. Да. И се чувам много на микрофоните. Но да, като цяло имам един въпрос към вас. Какъв профил бихте избрали, ако, примерно, вие не бяхте математика и биология? Някой друг профил? На философия. Да, може би и на философия, да. Бих избрала биология, защото биологията ми е много Химия. Бих избрала химия. Само ако си... В смисъл,
госпожата казва, ние не можем да броим до 4. Да. Да. Симон Добрева е обикален преподавател и пожелавам на всеки да има чест да научи нещо от нея. И също да разбере, че нищо не е научил. Да, аз между другото бих избрала география. Защото от разказвателните предмети, между другото, географията не люблю. Географията много И на мен най-съм добър по географията. Въпреки че съм по история. Аз съм много добър по география, колкото и учих я, много учих, но сега знанията си идват със самочувствието. По география много чувствам изпълнението да уча след така малки оценки. Това е география не съм и се интересувам, няма много документални филми, но не записах профил география, тъй като има много желаещи и някак се не се чувствам комфортно да съм с толкова много хора. А пък и хората, които кандидатстваха като цяло не ми бяха толкова близки, колкото профил история. Това също е голям фактор, хората с които си. Да, в принцип много хора биха ви казали, не се влияете от такива неща, но понякога... Колкото и да ви се влияеш, малко любов. Ако средата не ти е приятна, Да. ти колкото и да обичаш този предмет, ако средата просто е враждебна, няма как да пълноценно да можеш да си себе си и да ти харесва това, което... И да се отличаваш също. Да, ако не ми беше нужна историята и ако не беше госпожа Нечева, най-вероятно ще да съм география. Аз ще не съм физик, ако имаш. Иван записа математика и физика, двата Които нямаше някак си. Но факт е, че се сформира, дано и за много 07. Да има желаящи. Профил химия, профил математика. Профил физика пожелавам да направите. Това Да, е нереализирана мечта. И профил химия, химия най-накрая може да се. Да, супер. и Напишете в историята на... Добре, доста време са карали профил и мисля, че има малко скучно физиката, така че моля бъдещите ученици да ги заангажират малко, че много се естествено. Да. Не, той просто мисля за тях, но... Не сме говорили за философията. Философията тук няма май. Политически анализатор, репортер, писател, психолог, даже адвокат. Учител по философия. Политолог, разбира се. Да. И... Защо не харесват учител? И математик, между другото, защото в математиката има супер много философия, в философията има супер много. Защо не харесваме? Не е. Защото Иван преди малко каза на Уей. Не, това беше за... Защото ти го Не, аз казах си едно, няма начин, защото така го казвам. Така. Аз разбрах, че... Иван иска да стане учител по математика, заради това... Не, ти искаш на физика. За математика и по физика, няма как се нас. Цяло учителство е доста отговорна работа. Абсолютно. И аз мисля да стана учител, но тъй като казах, че имам много желание и искаш това. Ами аз ще много странно различна личност от музиката, също като гледам как ми върви. И обаче в България няма особено голяма реализация, да трябва да сме честни. Мога да свиря чалка по сватки, обаче искам и да се свиря моите работи някакъв път. Стани един вокалист. Аз не вижте от Линдеман. Да. Аз не мога да моля. Ще стана уличен музикант. Ако някъде на центъра вълните се на шапка, последите ми го естествено. Аз се представям като учител по история, наистина. Галерия? Да. И пъс с риската за братовръзка. И китарата. И китарата. Ще им пея родство. Да. Първа точка. Не, аз не мога да си го представя като учител. По-скоро си го представя като, да, някакъв музикант, дето разнася някакви микрофони, колони. Защо не си направиш музикален магазин? Няма пари. Философия така или иначе има само един. Да. Запусни повече. Кога това на България? 681 година. 680 вече сме тук, просто договор съм 81 примерно. Както заговорихме за такива по-сериозни теми, може би не е още обсъдим идните матури за 10 за 12 клас. Тъй като ние сме вече 11 сме минали през 10 чек. тези... Четвърти чек, седми чек, 10 чек, 12 Всъщност може и за 7 Става клас. най-важно. И за 7 клас, тъй като те са важни за кандидатстването в нашата гимназия. Да, тъй като Всъщност изискванията за кандидатстване в нашата гимназия са балообразуването се става с като се отрои Вече резултата по български, не по наше време да пъти отроява се резултатът от матурата по български и
веднъж матурата по математика и се взимат годишните оценки по български и по математика, като ако имате шестици на двете, са по 50 точки. Да. Да. Така че, да, но тези за 10 клас са... Не се притеснявате за тях. Да, Какъвто и да е резултат, Кой говорим? удостоверение с завършение. Но това не означава да ви се подготвите за него, защото пак е важен. Може да разочаровате себе си, но ще разочаровате вашите учители. Защото те, колкото да не са им важни тези матури, те се старат по някакъв начин да ви подготвят. И не отивайте просто така за присъствието, с някакви така повече от общи знания и покажете, че сте ученици в своята гимназия. Да. Да, но все пак матура е, може всичко да се случи. Да. Може да не ви се четат цялото резюме, което сте писали. Да, всякакви. Поради една дръскотинка. Има всякакви проверяващи, да не го коментираме това. А DSI-то. Ами за тях трябва да се Късмет на случи. всички 05, които скоро ще правят... Да, стискаме палци, защото до година ние ще се пържим. Между другото, един мой приятел Сашо, който той на 5 в момента, той стои на моя пол, за да може да се всичко знае, като пожелавам и късмет на него, което само погледна, като казах. Да. На кога са матурите? На 17 И 20. и 20? Или 2? Да. Понеделник и петък, понеделник се падат. Да, са матурите. 17 и другата. 20. Добре. Да, 17. 17. Аз някак съм избягал да си мисля за тези, защото... О, явно. Аз сега се притеснявам хора. Аз съм притеснителен човек. За тестове и такива неща не се притеснявам. Обаче, този трети модул, направо не знам как. Нека да не го мислим, имаме А цялата между година другото, тогава. подготвяйте се за тази матура по български още от 11 клас, защото четете си, просто си четете Той в момента решава формите, които тестове. са задължителни, защото просто така, това е единствения начин да се разберат това концепциите на самите студенти. Много е важно просто да сте запознати с теста. Да. Аз стигнах до извода, че ако ти харесва, например, аз съм голям фен на Димитър Талев и много ми харесва Железния светилник. Ако творбата, която изучавате, ви харесва, може да гледате на часовете по литература като един голям книжен клуб, един бук клуб, в който да обменяте идеи и да ви е една идея по-интересно и забавно. Като говорим за забавно, кой е Женя, нашия любим сценарист, е написала няколко забавни въпроса, на които ние може да отговорим. Първият е кой е най-забавният си спомен от училище. Почваме ето така, обратно на часовниковата страна. Да. Може би всички тези извънкласни дейности, дали ще е подкаста, дали ще е младлейски, какво друго сме правили? Много неща. Сватбата. Какво друго? Вестника. Общо всичко извънкласно. Аз имам много забавни и много лоши спомени от това училище. Главно лошите са главно заради мене си. Но винаги като трябва да снимаме, като трябва да правя някакви извънкласни дейности, винаги ми е забавно. Защото примерно като идваме така с подкаста в неделите, съботите, когато сме сами в училището, ми е много забавно. Даже и в празници. Миналата година честите ден на всички именици, на всички цветя и билки. На всички георгиоци. Да. Миналата година имаше 2 седмици, в които абсолютно всеки ден бяхме в училище. Събота, неделя, репетирахме. Периода, да. Но и също като се настанете в училищната библиотека, като я реставрирахме, може би тогава... По-скоро я поправихме малко още. Може би тогава беше много забавно, защото навънка беше пороен дъжд, ние бяхме сгушени с правихме да изжраваме всичко. Да, бяхме донесли един вентоверт. Всички с инструменти тук си ги носим само за един рафт. Да. Но го покорихме. Но рафта е просто... Не е мръдна. Да, и в момента е сладкиш. Искам да отбележа преди епизода с Рафаел, трябваше сам, понеже бях единствения мъж. Тогава трябваше само да си правя масата, както виждате. Беше голямо предизвикателство и когато Рафаел дойде, още не бях готов да дадеш коментари в панорама и каза, че преди се е занимавал с купяване на
където... Ти си въртълни всички. Тя е така много краката. Една плоскост, която всъщност... Когато тя се разтяга и тази плоскост се слага да се посредата на нещото е разтегнато, обаче ние не сме сложили, защото не трябва пък и бързо. Отгоре е разделено на две. То не знам плоскост ли е какво е. Едното е обърнато на другата страна. Важно е, че има маса, ще се добави и никой не го е забелязал. Обаче, благодарение на нас, в момента има много извънкласни дейности. Вестника и всичко снимаме подкаста. Също така да споменем, че тези мебели са дарени от Мебели Виденов. За наши спонсори, на които много благодарим, защото те наистина допринасят много за атмосферата в библиотеката и аз лично, честно да ви кажа хора, тайничко искам да си направя един ключ и да си седя в библиотеката 24 Искам да си взема диванчето за нас. И столчета са много хубави. Столчетата, всичко е уникално. Просто ме е било Сега не, че тези не са удобни. Да, но да се върнем на спомените. Аз също, точно това в момента си правя равносметка, че ние не можем да кажем един спомен, защото имаме твърде много спомени, което е прекрасно. Интересно е, че всички споменават спомени от извънкласните емисии. Франкофонията, може би тази година е един от най-добрите ми спомени. Сватбата миналата година също беше прекрасна. И като цяло, да, е такива събрания с Точно такива събрания се запознаваш с супер много хора. И точно Дара беше казала, че в езикова има една такава приемственост, че различните класове, различните випуски просто се познаваме и точно за такива извънкласни дейности просто се обединяваме и правим едно страхотно нещо. Един завършен продукт, който продукт не е, но представяне, което наистина радва доста не само учители, но и ученици от други училища. Точно. Кой е най-добре? Забавен спомен. Забавен спомен. Забавен. Мога да в момента в главата ми изниква това. Точно забавен, обаче като ходим в... Айде, не извън класна дейност. В училище. Събори. Добре. То пише от училище. Добре, от училище. В момента в главата ми аз ви казвам, че беше когато спечели състезанието по немски и наградата беше да отидем в немското посолство. Аз бях с... Къде е София? Да. В София, ходихме с София с доброволката по немски. Там видяхме немската посланичка, запознахме се, имахме вечеря с нея и беше... Бяхме между другото в един вегански ресторант. Но аз дори да не съм веган, не харесаха нещата, които бяха там. Казаха ми, че е бил любимия ресторант по посланичката и затова бяхме там. И това ми е спомен, в който се срещна при това ми напомня колко много възможности всъщност нашата гимназия ни предоставя, защото освен това ходене, всъщност имахме, ние двамата имахме възможността да участваме в много различни състезания, едно от което беше за немска стипендия. Беше ни предоставена възможност да участваме и аз бях 20 години в Германия, покрихме всички разходи, запознах с много хора. Също за американски университет. Точно това ще да кажа, да. Не, кажи ти точно така иначе. Предоставиха ни възможност да участваме в един проект на Американския университет в България, Griffith Journey, и двамата успяхме да минем интервюта, всички тези изисквания. Отидохме, защото беше едно прекрасно преживяване. В момента има, мисля, че още такива състезания, не само за немски, за английски. Griffith Journey изцяло на английски език се провежда. Но това може да са неща, които могат да се проверят. Просто езикова гимназия ни предоставя възможности за изяви. Имаше състезания, в които се превеждат, може да преведете от един език на друг различни творби. Наистина има много неща, които да пробвате и да се обогатите. Първо, моите спомени в езикова забавни са изключително много. Но най-пресният ми, който наистина е един от най-великите, преди
миналата седмица, когато дойде испанския посланник, аз, Стефан и Димана изключително много се забавлявахме. Беше уникално, да, бяхме почерпани. И да, това беше може би най-голям спомен, беше просто уникално и ние карахме часове. Аз сега се сетих между другото за... Искам да кажа, че почерпване означава пити, просто имаш кетър. Да. Не подчертавам, защото е много важно. Това е училищен подкаст. Сега се сетих за, може би, наистина най-забавният ми спомен. Може би ще е точно преди коледната ваканция, тъй като езикова гимназия сме известни с нашите базари коледни и тази година имаше цяло празненство на последния етаж. Беше много забавно, имаше хора, балет, хубава храна и просто беше... И уникално настроение. Уникално Цяло много харесвам атмосферата преди празниците. Да, Дали ще е Свети Валентин, дали ще е преди някоя ваканция, коледната или пролетната, винаги има някой базар или нещо се случва просто. Да. Има движение, има... Да, или Да, не малят се часовете. Добре. Мисля, че ние сме второто училище с конкуренция с иконома, което има най-много намалени часове и свободи. И тях не можем да ги бием. Но на нас се харесва да караме време в училище, така че това не е никакъв. Да, много е. Ако имате шанс да говорите с историческа личност, коя би била тя и защо? Дай сега по часовната стрелка. Аз за да почна. Ми знам се, може би Никола Тесла. Ти ли искаш ли да кажеш? Той е много хубав човек. Да, Никола Тесла е супер млад човек. Много искам да, не знам, да си говоря с него за математика, физика и заобщо за вижданията му за света. И да. Това е. Никола Тесла е много повече от това. Задавам си го. Никола Тесла е старшия физикат, но той си мой. Няма значение. Аз и други такива фаворити имам от историята, примерно Мохамед Али. Мохамед Али, сега, когато да си говорим, искам да имам неговата дисциплина, искам да имам неговия хъст, неговата мотивация и всеки ден се боря с това. Просто искам да го постигна това нещо. Това съм си го наложил като цел. И затова ми е такава личност, която ми е в мозъка. Да. Аз не мога да спомена трябва да спомена две личности. Едната, разбира се, е жена. Много бих искала да се срещна с Фрида Кало хора. Това е в смисъл всичко свързано с нея, нейното творчество, нейния живот, нейната трагедия, дори просто това нещо аз искам да го разбера първо лице, да ми предаде част от нейната мъдрост, която тя е придобила, изживявайки тези трудности и тези мъки, през които тя е трябвало да мине. Втория, никога няма да знаете, Цар Симеон. Трябва просто да се срещна с Цар Симеон, да ми предаде тази мъдрост, който има този човек. И не знам, да води един разговор с Цар Симеон. Мистер Богърс. Защото, не знам просто... Това ме напомня на Кинг Балдуин. Мартин Лутър Кинг. С Мартин Лутър Кинг. Трябва... Хора много ще оставят. Добре, на първо място Фрида Кало, после Цар Симеон, после Мартин Лутър Кинг, заради движението. Добре, че Емили да ни образова на тези теми, много да са важни. Първо история. Не знам. Аз, често казвам, нямам такива идоли. Може би ще е някаква българска историческа личност, защото около която не са ясни нещата как са се случвали. Може би Васил Левски. Понеже много неща са писани за Васил Левски, обаче колко от тях са верни, не се знае. И може би ще е различно да чуя от него какво точно се е случило, понеже той е правил много по-отвзе това, че се дивизира като различни хора, за да може да избяга от османските власти. Гениално. Много малко хора го могат това да го правят. Мисля, че един разговор с една беседа с него би била уникална като цяло. Добре, може да прозвучи малко странно, но искам да се срещне или с Хитлер, или с Сталин. Мисли, да, кажа, вика само това се
психика, как разсъждавате. Не, вижте, като знаеш, че Хитлер е бил на кокаин здраво, това е факт, че Хитлер е бил на наркотици, защото имал много заболяване и доктор... И не само за самите му речи, да звучи по... Това е, нали, колкото звучи, това е един уникален оратор, който... Да, ако знаех, че може така, аз бих казал. Повече бих казал Сталин, защото нещата по Сталин, той е малко по-мистериозна личност и... Да. Много малко хора. Той умира сам човека, смисъл. Чингис хан. Това ще каза Чингис хан. Следващ въпрос? Как се справяте с трудностите? Извиняй, Александър Македонски. Той да каже истината. И Гоце Делчев, да. Галин просто е обсебен на тази. Не коментирам тук. Да, няма да коментираме успешното. Да. Това е учителство. Да, как се справяте с трудностите в тези дни? Какво ме мъчи? Не какво ме мъчи, как избягвате от това, което ме мъчи? Или не избягвате? Вие се срещате? Аз съм да се Не, аз не бягам от тези трудности. Важното е да се стоиш с тази трудност. Просто да си сам, да ти е удобно да стоиш сам със себе си, с мислите си, да разсъждаваш върху тях и да намериш къде е корена на самия проблем. Защото самия проблем, ако не го мислиш, и той си остава и никога няма да излезе. Колкото и да си мислиш, че примерно с тренировки, с крещение, с психолози и така нататък, той няма да излезе, докато не седнете сами със себе си и не почнете да разсъждавате върху него. Това е много важно, емоционалната интелигентност, да сме емоционално интелигентни, за което също имахме проект, за което нашия психолог Цвети доста ни помогна, за което много благодарим. Честити мен, ден Цвети. На кипката. Да. Какво? Ами аз моите трудности просто ги превръщам в лесности. Ами да, с крайна сметка аз никога не съм бягал от трудности. Ако нещо ми трудно, то е за мен. Между другото, това изгражда много характер. Да. Колкото повече трудности има на един човек, толкова по-добър характер. Да, и ти всички тия трудности ти излъж някакси по-силен от тях. Така е. Ти примерно, нали, всички казват профил математика е много трудно ми. Да, трудно е, обаче аз после ще изляза много по-силен от толкова не беше трудно и всеки ще да го прави. Айде, кажи профил история сега. Философия, но добре, хайде. Къде си го видим сега? Да, само като питам нещо по история, няма да кажеш, не? Аз че историята е по-важна за България. Добре, трудностите. Така, Галина. Май не казва. Аз честно казвам да си призная, много обичам да бягам своите трудности, докато в един момент просто не мога този път, по който бягам, не води право към тях и трябва да ги срещна просто по някакъв начин. Това, което аз правя е да пиша. Аз пиша много и бягам в музиката. Това е, така се справя. Трябва да организирам си ума, пиша си нещата, изливам си емоциите на хартия, пускам си музика, правя си един план как тези неща трябва да ги свърша, как трябва да ги преодолея и да ги направя в лесности, да ги превърна. И това е. Аз рядко се подавам на такива проблеми. Държа си ги в себе си, което може би е един от многото ми минуси. Мога така да се впечатлят, но ако имам евентуално такива неща, как се справят? Аз, понеже съм музикант, свирам много голяма част от ежедневието, повече свирам на китарата, колкото си на телефона. Понеже това ме харесва и като се чувствам такава тъжно, си влизам на китарата, пиша песни, много песни, нали, и стихотворения, и текстове, нали, в комбинация с това там се излива или споделям някой приятел. Но обичам винаги само се справя с трудности, защото знам, че ще дойде момент в живота, в който ще съм сам и когато зависиш от хора, това е много по-страшно. Трябва да се научиш да се справиш само, защото... Да. Аз по-скоро си казвам каквото такова, просто и да се провалиш, няма проблем, все ще го преживееш.
и каквото е писано ще стане. Така е. Да. Все пак има си винаги изход за всяка ситуация. Тук, както на балканско означава написано е. Той ходи в Марокко 2 дена и... 2 дена, цели 5 дена. 2 седмици, извиня. Добре, и... Прекъсвам само. Не е правилно. Това е моята карикатура. Това е моята супер рандъмно, да. Това е моята кръстословица. Обаче, Ама аз се нарисувах. обаче, ето не знам кой го е написал, на кой е този вестник. Това може... Много Браво, лесно, бе. пише, много лесно, брат. Ти ма подиграва, бе. Искам аз искам да се правя с магията, защото превод на думата Фронтшафт. Аз намерих двойно по-дълга дума за приятелство, обаче Трябваше да нариш някоя друга. Ами Кажи ми, не беше... лексикално не беше правилно. Да, ма нямаше, не бяха подходящи за вестника. Аз искам да изкарам някаква 30 такава много дълга дума, с 30 думи и да... Ще намериш по-дълги спокойно. Да. Добре, и последен въпрос. Ако можете да усъвършенствате още един език, кой би бил той? Това е много интересен въпрос. Аз се започвам. Да. Искам да се усъвършенствам немския, защото съм втори език. Още един. Не, Добре, четвърти всъщност. По-скоро бих избрала някой език, който не много хора го говорят. Мандарин. Не, Как ще Те да това говорят да хора? използват. не много хора. Смисъл, Тук е. примерно балканските езици. Дали ще знаеш румънски, дали ще знаеш сръбски, гръцки. Да. Нещо, което дали можеш да работиш като преводач на място, да се разкарваш с някой човек да го превеждаш. Турски, всеки знае турски. Явно. Съм някой език, който е по-уникален, не е просто испански Да. и руски, дето. Целият свят. Защото ги имаш английски думи. Ще не подхващаме тази тема. Да. Галина. Аз почнах да уча шведски преди много месеци. Малко се прекратих обучението, защото малко ми стана товарно с тези всичките училищни и извънучилищни неща. Дуолинго, буквално. Дуолинго. Там говориш шведски? Има. Почнах, има Duolingo Music за тези, които не знаете, почнах там да се науча нотите, понеже аз не го зачета много добре по ноти, но Duolingo Music ме научи така да си. Което пак аз музиката да се разбирам от музикална теория, мисля, че не чета да попълна с нотите. Но мисля наскоро пак да заводува по шведски и мисля да го взема малко по-насериозно този език и да почна от някъде другите да гледам граматика, такива неща, защото този език е интересен, повече като английския, не толкова като немския. Има много думи, които съвпадат с българския, думи като сервитьор, като пингвин, като учител. Се горе по същия начин на... Учител, как е? Да. Учител. Учител. Сериозно? На шведската сервитьор, пингвин също, адвокат. Адвокат? Да. Иха. Има някакви сходни с неща с немския, като ду, пакети. Да. Я. Това нали е германски език такъв? Не. За германската група езици. Да, но по-меко, шведите говорят малко по-меко. Да. Еми сега ще си направим един тимбилдинг в Швеция. Няма да стана Германите? Аз много искам да знам испански, не мога да говоря как на испански, но може би бих предпочела да усъвършенствам някой азиатски език. Китайски, японски, може по-скоро мандарин, или японски, или корейски. Аз не мога да решавам хора. Всичко. Искам да знам всички езици. Искам всеки един език да знам, да мога да прочета възможно най-много книги и да имам цялото познание на света аз. Че ти може да прочетеш преведи? Да, няма друго да ги четеш на езика. Да. Майкото ще става цар Симеон. Ето, за това трябва да се срещна с него. Ами аз имам 3 избора всъщност за езици. Значи аз латинския ми избирам. Латинския така или иначе в бъдеще искам трябва да уча. Аз искам да си приключат право латинския ги карат да учат. Втория руския, много харесвам руската култура като цяло. И да, обичам руски книги между другото. Пушкин и така нататък. Достоевски.
Май си израснал покрай бабушка. Не, приятели ми полуруснах на това. Да, Борис. Да. И той има бабушка, да. Много ми харесва неговата бабушка. А третия е цигански. Това е много. Много useful е. Това да ти кажеш. Ще улесняват продават решници на цигански. Аз имам такъв решен на цигански, да. Той е направен като книжовен език. Да, циганския. Защото на мен ми е интересно как са като народ. Как са се преселили от Азия. Те са азиатски народ, са се преселили. Има ги на Балканите, има ги на Апенинския полуостров. Където Испания. Да, в Русия ги има и навсякъде са направили различни техни диаспори, където са направили различна тяхна култура. Примерно в Испания те са създали фламенкото. Повлияли са... Да, повлияли са от тях от културата, където са и са направили нещо собствено. И това е изключително, на мен е изключително интересно просто. Между другото, искам да кажа като един исторически факт. По времето просто циганите не са ги пипали много, защото те са били номадски народ и кацава. Кой е бил християнин, кой е мюсюлманин, не се знае кой е какво вярва и циганите са имали така да ромите са имали един такъв обикновен. Имали са имунитет, за разлика от нас християни. Иначе си добре дошъл в дружба, където аз живея да практикуваш цигански. Аз не знам предположат от Индия. Не знам. Спорна. Да, спорна. Имат някакви индо такива европейски черти, но той потънява на кожата наистина малко така. Не знам. Кажи ми като ти. Аз много искам да знам еускера. На български мисля, че това се превежда като баски език. Страната на баските. Това не беше в Испания. Да, това е в Испания. Той е един, защото се говори от много малко хора. То се намира в северо-источната част на Испания, страната на баските. Там се говори този език. И между другото за него няма абсолютно никаква информация откъде идва, както народа, така и техния език. И просто няма между другото нищо общо с испанския, който се учи в училище. И да, аз доколкото знам, май са с скандинавски произход. Защото там, примерно във Франция има, забравях как се каже самата местност, с Ф почваше. Кое? Забравя, но както и да, във Франция има така местност, както и в Англия, както е Уелш, там уелския, скотиш, шотландския. И те са много по-различни от английския, като звучение, като граматика и произношение, да. Виж, има нещо, че Испания са били 800 години под марокканско робство. Айде пак това Марокко е. Архитектурата на Испания също и стилите имат много арабски и мароккански. Защото арабите се делят на три така етноси, турци, араби и бербери, които са мароккански. Това факт. Но да, Испания има много марокканска култура. В Марокко или? Аз между другото сега искам да добавя, че освен шведски искам да науча арабски. Тъй като много хора бят тук някакви спагети тук, защото дясно наляво, но това е много интересно. Исляма е много така хубава религия. Това, че на нас ни представяме като лоша, защото има екстремисти, които си практикуват вярата на места, където не трябва. Но не само в исляма има екстремисти, в християнството има и навсякъде. Това, което е народ, че наистина тези арабите са много дисциплинирани хора, които няма такива педофили покрай нас, няма такива изнасилвачи, няма такива престъпници. Много рядко просто религията ни пазва това да ги може би да. Много дълбоко стана направо. Наистина много дълбоко стана този Където се чудя какво ще си говорим. Да. Аз искам още часа да си говорим. Да. Дайте ли право да снимаме втори епизод? Искате ли? Има ли батерия на камерата? Ами може да се много още, ама тъй като няма не се изкарваше с нея. Да, повършка и нашите зрители може би са малко заети. Трябва да сложим. Не, как ще се отрече? Не, аз предлагам да сложим едно откъсче на Subway Surfers от долу.
ще пуснем Майнкрафт. И почват несериите истории. Майка ми на 28 години започна да работи в Lidl като предавачка. И там изтърваха на бутилка с газирано и после ме заведоха в интерната в... Добре. Да. Тази и още такива истории може да Ти искам да слушам като тъм, няма да го казвам. Имаме Instagram страница, имаме TikTok страница. Скоро се надяваме да се вмъкнем и в Spotify, за да може епизоди като този да бъдат малко по-неангажиращи, за да може да се слуша само вместо да трябва и да се гледа. От вас зависи. Да, как ще гледа тази страхотна обстановка? Наистина, когато така сме се представяли. Нашите красиви лица. В момента сме на едно хубаво канапенце, с те седна на един такъв приличен стол Един и трон. имаме един на барбаро. И ние сме на диванчета от приятели. Но да. Като приятели ли? Между другото, целият ми аутфит съм аз с логото на библиотеката. Фан факт! Фан факт! Да, той е в униформата си. Нашия талисман. Да. Да. Но това беше нашия епизод. Да. Нашия първи... Като приятели, ви поздравяваме вас, приятели. Да. За първи път правим подкаст. И много ни хареса. И много ни Да. хареса. Така че чакайте Следващия втори път епизод. На предицата седянка. Да. Да. Абонирайте се в Patreon. Следващия път Няма може лошо, по Patreon, но- по едно кафенце тук се служим, защото аз тук само гълтам водата през цялото време, обаче като Аз съм на едната на... Не знам в Patreon дали може да се абонирате, но със сигурност в YouTube може да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качим ново видео, което не става много често, Да, но и все пак включително много точно време. за това, че не става често, включете камбанката, за да може да получавате известия. Благодаря ви много за вниманието. Надяваме се да сме ви били Не. полезни Айде, давай. и Устройство и чакаме Галин да вземе камбанката, с която ще ни оглуши. Да. Бъдете подготвени за това нещо. Да. Дано не сме. Макар. Внимание за хората с слушалки. Това, което ще чуете, няма да ви хареса. Кажи да ударят камбанката. И абонирайте се на нашия канал и ударете камбанката.